Здравейте, вие сте с Fashion Virus, аз съм Албена Александрова и днес мой гост е прекрасният мой приятел, стилистът, така известен Кристиан Пижов. Така ли? Правилно ли те представих Много чаках, само чаках да чуя как ще ми произнесеш фамилията. Колега Пижов, не ти хареса? Много се радвам, че съм твой гост. Благодаря за поканата. Добре заварил. И наистина с едно много хубаво така позитивно чувство влезнах тук в Mercure Hotel. Да, в Mercure Hotel. Ние сме в новото ми студио. Тук виждам, че всичко е ново, всичко е прекрасно. Много се радвам, че точно тук ме посещаш. Имам история. Имаш емоция, разбрах. Разкажи да я чуем. Един от първите ми стажове, които през живота ми така съм направил, беше още по времето на гимназията. Търговско-банковата гимназия, както казах преди малко, аз съм много общива със стила, зная. Банкер. Трябва да смятаме. Да, бях тук, знаем, че в съседната сграда се намира една банка, която ми беше първия стаж и много се радвам, че живота. Тук. Да, виж как пак... И си с немски език, да. Ето така живота ни завърта една въртележка и ни връща обикновено по местата, където сме били. Сега аз искам ти да ми разкажеш, като на мой колега, защото те сме го разкажем, а ти имаш малко по-друг фокус, какво е да си стилист в България. Знаеш ли колко хора смятат, че е много лесно. Виждаш се с звезди, общуваш с звезди, с различни певци, актьори. Това е много лесно, много хубаво и мечтано дори. Много благодаря, че ми задаваш този въпрос, защото често ми се налага, последно време, да го обяснявам. Хората си мислят, че наистина стилистът е просто една много лека професия. Ходиш, събираш едни дрежки. Напред-назад, събираш едни дрежки, поснимкате се така, поправите едни хубави клипчета или там фотосесии и всичко, което си тя е розен, не напротив. Стилистът си и не само в България, според мен е изключително отговорно и сложно. Това е професия, която то малко тъпо звучи сега да си говоря нали все едно за себе си, но веднага ти казвам... За професията, защото аз ще допълня. Тя е част от мене. Затова казвам, че малко тъпо е нали, съответно все едно да си говоря и за себе си, но за професията тя е съвкупност от много неща. Съвкупност от това естествено да имаш усет към модата, от това да постоянно да си в час какво се случва, защото знаеш, живеем в много динамичен свят. Това означава, че можеш и ако си достатъчно, достатъчно голям капацитет имаш, можеш да взимаш неща от миналото, да ги вкарваш в бъдещето, в настоящето дори. И да, трябва да си много отговорен, трябва да си много гъвкав. Всъщност, трябва да си... имиджът на един човек е в твоите ръце. И трябва да си много голям психолог. Това исках да почна, може би, с това нещо. Имиджа, да. Това е много деликатна тема. Когато говорим за това как един човек изглежда, знаеш, в днешно време, не само, е изключително, деликатно, много. Трябва да внимаваш какво правиш с този човек, който ти се е доверил. Защото доверието много лесно се и губи, нали знаеш? Да. Знаеш ли нашия приятел професор Любомир Стойков, който и мой научен ръководител, защото аз правя дисертация точно на тази тема, облеклото като невербален фактор за изграждане на публичен образ, в една от своите статии беше написал, че стилистите са като алхимиците. Всъщност ти трябва да създадеш един образ близък до истинския, ама всъщност да го вкараш в определен образ. Тоест зависи какво искаш да внушиш. Точно така. Наистина, много добре го е казал. Игра. Да, актьорска игра. Стойков, то си е актьорска игра, то си е, пак казвам, съвкупност от много неща. В смисъл ти трябва да влезнеш в мозъка на един човек, да го усетиш, да го разбереш, да го почувстваш и тогава да го облечеш, да му облечеш душата, тялото, всичко да му облечеш и той да се чувства добре в него. И да, естествено, според клипа, какво снимаш? Клип ли е, страница ли е? Много работиш с списание ЕО? Вече не. Вече не. Сега работех в редакцията на ЕО. Мария Георгиева, наша обща приятелка, любима приятелка при това. Която много обичам и нямам път, в който да кажа, че тя е един от моите откриватели. Тя ми даде първия шанс въобще да се потопа в света на списанията, в света на модата.
Много я обичам, много съм и благодарен до ден днешен, с толкова много години. Толкова е хубаво да човек да бъде признателен и благодарен на този, който някога му е подал едно рамо. Разбира се, никога не трябва да го забравяме откъде сме тръгнали. И другото е, че съвсем скоро правихме с Ивет Лалова една страхотна фотосесия, една корица. Много отдавна не се бяхме събирали с Мария и с целия екип, Коко, фотографа и така нататък. Изкарахме си. Ние просто не го почувствахме като работа, ние просто го почувствахме като едно приключение и също време направихме едно много хубаво издание и смятам, че и тя самата Иветка така заслужава това нещо, защото е страхотен човек. Кои са сред така звездите, които са твои клиенти? Мисля, че няма да прозвуча, как да кажа, скромно, но работя... Не говорим за скромност, не говорим за реалност. Работя и в момента след толкова години, може би вече 13-12 станаха, откакто се занимавам с това нещо, мога да твърдя, че работя и съм работил с едни от най-големите звезди в България. Благодаря за доверието, радвам се, гордея се с това нещо и наистина в момента може би има още тук таме някъде, където да пипна. Знам, че много млад. Къде съм оставил моя почерк, но да. Е хубаво. Да, много са имената, ще забравя някой или по-скоро искам да се почувства някой излишен или подценен. Всеки може да влезе в Instagram профила ми, да разгледа с кой работя. Чудесно. Гледам да публикувам повече от нещата ми, които са свързани с работа. Много хора мислят, че стилистите изкарат страхотно много пари. Разбира се, ние сме милионери. Да, ние сме милионери. Ще ти кажа една много така интересна история за моята първа заплата, като говорим за стилистите и за любопитна съм да чуя, за парите, които изкарваме. Това пак става въпрос, връщаме се много години назад, когато постъпих в Санома. Тогавашното... Тогава се познаваме. Мисля, че да. Тогава... Не. Други наши общи приятели се познаваме от Любчо. Но няма значение. В Санома постъпвам, ставам стажант, т.е. бях стажант, асистент, както и де, най-накрая подписвам някакъв договор, аз съм супер щастлив, почвам да работя, запознавал съм се с страхотни колеги, които до ден днес са ми приятели. И първата заплата чакам се едно, не знам какво ще стане. При което... Първата заплата, да, нали знаеш, трябва да почерпиш, трябва така нататък. Не, сега ще умреш от смях просто, както и де. Слизаме на обяд долу под редакцията, имахме едно ресторанче, при което всички им цъкат телефоните, нали, парите са им дошли, т.е. заплатите и аз обаче не получавам никакво известие и си викам, боже, сигурно нещо има някакъв проблем с моята банка. Както и да, всичко се случва. Качвам се в счетоводството, питам, всичко е наред. Звъня на банката, чакам 15 минути, нали, знаеш как стават, нали, така да се свържеш с кол-центъра. Обяснявам казуса, така, привели са ми първата заплата, нали, всички мои колеги са получили тези пари, защо аз не съм? И жената проверява. Не, господин, получили сте си заплатата, но за съжаление ние изпращаме известия на суми над 100 лева, а вашата заплата е под 100 лева. Питай как се почувствах същевременно. Не, че не знаех колко пари са ми постъпили, но просто представи си ситуацията. Да, за 53 лева и 46 стотинки не се получава СМС, не знаеш. Никой няма да забравя. Никой няма да забравя. Винаги хубаво човек да има какво да разказва. Дори и смешно, то е малко тъжно, ама всъщност смешно. То е тъжно, смешно и по някакъв начин градивно. Да, ако ме питаш, не съм станал още милионер, но със сигурност и вече, нали, парите, които изкарвам на месец, не са 53 лева. Убедена съм, така е. Но пък за сметка на това, тук има други новини около тебе и ти ми донесе един прекрасен подарък, защото знаеш колко обичам кучета. Знаеш, че имам 6 кучета още повече, от които 5 са осиновени, прибирани от улицата и така. И сега това е твоята нова марка. Аз не знаех, между другото. Тя нова не е вече. Ставаме на 2 години, само да ти кажа. Да, имаме си рожден ден. Значи аз си оставам с информацията, извинявам се. iPuppy Lux е моето бебе. Вече
втора година... Може ли да видя какво си ми донеса? Да, разбира се, да искаш да ти помогна. Да, искам да ми помогнеш. Това е козметика, професионална козметика за домашно ползване. Сега ще ми отнеме, може би, 2 минути, докато го отворя това нещо, но... Нищо де ти пожела да го отворим. Добре, ще го аз, защото искам да видя какво има вътре. Съм на интервю при тебе, съм си изрязал и ногтите ти, остави друго. Как можеш да си излагаш иначе? Да. Сега да ти покажа. Това беше много хубаво пакетирано, ама няма значение. Беше прекрасно пакетирано, наистина. Обаче за мен е много важно, защото аз... Това ни е шампуана. Той е подходящ за абсолютно всички породи. Хидратираш. Това ни е балсамът и спреят за разрестване. Така, това е шампуан, това е кондишнер балсама и това е много важно. Всъщност, всичко е важно, обаче аз знам моите какви са рошави. Всичко е важно и заради това, когато тръгнем да правим тази козметика с моите съдружници, първоначално искаме да направим един продукт. След това с Светлана Димова или Божилова, те повечето я познават като Димова, председателката на грумарите за България. Светлето ли? Да. Ти я познаваш, нали? Много добре я познавам. Как тя беше дълги години личният стилист на Шаро. Много се радвам. Извинявайте. И дълги години личният стилист на Ерик. Да. На моето куче, което ме вдъхнови, впрочем, да направим тази Тя не е ли Димова сега? Димова е, да. Да. Светлето прие като свое дете тази идея, безвъзвратно, без въобще да говорим за пари, без въобще нищо да поиска в замяна. В продължение на 2 години я развивахме тази козметика, за да стигнем до резултата, който можеш да се увериш какъв е. Именно професионална козметика за домашно ползване, както казах, няма нищо вредно вътре. Това е направено, представи си ти да тръгнеш да правиш нещо за твоето животно. Ще искаш най-доброто. Това беше и моят стимул. Искам да направя не просто поредният продукт на пазара, който можеш да намериш на стилажа, искам да всички хора да разберат, че това е една любов, една отговорност, един професионализъм събрана в тези всичките 3 продукта за момента. Ти имаш и груминг салон, нали така? Точно така. Заповядай. Това е моята визитка. Pet Star Groom. Това е второто ми бебе. Това е също една моя сбъдната мечта, защото след като успешно тръгна нашия бранд iPapillox като козметика, реших, че най-доброто продължение е да намеря правилните хора и правилното място и да отворя първия ми груминг салон. За момента имам само един, с презумпцията да стане верига. Pet Star Groom. Открих невероятен човек, Самир, който е магиосник, не знам как да го нарека, може би... Грумър. Да, грумър. Той е сърцето на салона. Този човек има необятен талант и в момента се опитвам да му го покажа на целия свят и той заслужава това нещо. Пожелавам ти успех да направиш верига. Аз мога да стана част от тази верига, затова после ще си говориме с тебе. Сега да се върнем на стайлинга, макар че това е част от стайлинга, за което си говорим, защото те любовта, кучетата и тази работа, която нали, аз имам, нали, то си е мое призвание, аз я обичам, то си е част от мене, нали, модата, стайлинга и така нататък, много лесно могат да се колаборират общо взето като идея. Да, абсолютно. Знаеш, има един въпрос. Аз много пъти съм правила стайлинг консултации на мои клиенти. Дали тази услуга в България, стайлинг консултация, е ползвана? Дори от така не публични личности, само хора с възможности. Има много клиенти, които казват, така както ми дадеш на закачалка дрехата в комбинация, аз така я нося и не сме толкова да променя нищо. Смяташ ли, че, защото едно от нещата, които така, особено младите колеги, които учат мода и дизайн, те смятат, че това е една перспективен бизнес в България, да бъдеш личен консултант, личен стилист. Смяташ ли, че в България тази услуга е често искана, често ползвана? Често не. Тя първо навлиза, има хора, които я практикуват, мои колеги, има и клиенти. Аз също съм имал подобни клиенти, както казват ти, даваш им на закачалка и те не смеят да променят и една миликунда от това нещо.
На тези хора, които търсят подобен тип услуга, им правя евала, защото това означава, че са разбрали. Това не е тяхното. Те знаят, не е нужно да разбираме. Нали, българите много обичаме да разбираме от всичко. Особено Facebook, Instagram и... Да. Не е нужно да разбираш от всичко. Ти имаш определени качества, имаш своя път. Да, трябва да бъдеш опакован в нещо хубаво, в нещо, как да кажа, нещо, което да е на мястото си, да стоиш и така нататък, защото знаеш, дрехите са свързани с това нещо. И не само стила, някой да ти изгради стила. Някой да ти изгради не стила. Не модата, стила. Точно. И не е необходимо ти да разбираш от това нещо. Има хора, които разбират от това нещо. Важното е да им се довериш. Проблема е в доверието. Българина много трудно се доверява поради ред причини. Това е единственото. Но лека по лека смятам, че тази професия и тази услуга навлиза в България. Знаеш, при нас малко по-бавно се случват нещата. Аз правя често стайлинг консултации. Макарон БГ продават моите ваучери и между другото, като за стайлинг услуга, идват много млади момичета, които учат в чужбина. И аз го казвам с радост. Тоест, те са стигнали до буквичката, че аз не мога да отида на интервю в голяма компания, в Лондон, например, и да съм облечен с маратонки. Точно така. И след като аз уча бизнес, банкерство, както започнахме наше и нещо друго, защо пък да не се допитам до професионалист, експерт в това да ме посъветва как да отида, за да направя първото впечатление. То е от изключително първите 20 секунди. Първия поглед, първото ръкостискане, дори детайла, който носиш ти под дрехата, може да е един единствен, но наистина е много важно. Това е, пак казваме, това е опаковката, която ти под нея си, нали, златото, но ти трябва да си опакован най-добре. Първото впечатление, златото, после първите 3 думи, нали, като кажеш, и ясно, както се казва в една хубава българска поговорка, подрехите посрещат, по-акъла изпращат. По-акъла изпращат. А пък аз казвам, подрехите на Рошевата гарга посрещат, а как ще ви изпратят, зависи само от вас. Това ти е като слоган ли? Да. Много хубаво, браво. Много ти благодаря за това гостуване. И аз също благодаря. Пожелавам на всички зрители да са живи и здрави, да вярва в доброто, да вярва в себе си, да вярва в красотата, защото ние я носиме. Ако е някъде загубена, намерете я. Сигурен съм, че е там. В гардероба. В гардероба. Благодаря ти, Кристина. Бенка, и аз ти благодаря. И на тебе ти пожелавам да си жива и здрава и много успехи. Благодаря и на теб така. Знаеш ли какво е да хвърлиш своята лилава стрела точно в десятката? Това е бутик-хотел Съжитариус в сърцето на Кюстендил, влюбващ в себе си всеки свой посетител. Аметистовото бижу в самия център на града разполага с 8 двойни и 2 тройни стаи, съобразени изцяло с изискванията за здравословен начин на живот, без алергии, а това означава без мукети и пердета, с климатизация, хромотерапия и всичко необходимо за спа и релакс зоната. Хотел Съжитариус е истински пример за така модерния в туризма термин «блежър». Да комбинираш бизнес удобствата на центъра на града с удоволствието да се потопиш в топла минерална вода в края на деня. Това е Хотел Съжитариус. Гостите имат възможността да се насладят на богат избор от масажи под ръководството на компетентен рехабилитатор. Ако сте по работа в града, не забравяйте да опитате здравословната закуска по рецепти на собственика Виолет Вьорлер. И внимание, домашните ви любимци са на почет тук. Истинско удобство и то само на час от Аерогара София, с възможност и за трансфер. Гледайте сезон 2 на успеха зад граница. Всяка събота в 21 часа. Само в ефира на Code Fashion и онлайн в нашата платформа codeplay.bg. Гала вечерта на зимното издание на Bright Awards 2025 в хотел Маринела в София събра над 200 гости, бизнес лидери, институции и медии, а екипът на Fashion Virus също беше на мястото на събитието. Вече цели 10 години Bright Awards отличават компании, организации, институции и личности, които доказват, че в България се прави бизнес с професионализъм. Нашата водеща Албена Александрова и бутика Рошевата гарга получиха приз в категория мода. Призът за ежедневна мода отива при дизайнерката Албена Александрова и бутик Рошевата гарга. Александрова,
Родила си 35 годишен момец в модата и стайлинга. Учила при най-добрите в Париж и в Сен Лоран и Соня Рикел. Тя е носител на 4 златни игли, връчени от Академията за мода. Заповядайте. Здравейте, уважаеми! Изключително съм изненадана от тази награда. Тук сред така финансов, политически и юридически елит. Аз обикновено съм свикнала да получавам награди от нашите модни категории, модни конкурси и категории. Понеже говорим за бизнес и туризъм, искам да ви кажа, че съм щастлива тази вечер тук на масата с мен да бъде първият клиент на модна къща Рошевата гарда 1991 година, госпожа Надя Бошкова, която е изпълнителен директор на София Франс Алто. Също така, мои специални гости са и така, последните клиенти на модната къща. За мен е удоволствие все пак 35 годишна история си 35 годишна история. И искам да ви кажа, че тази награда я посвещавам на моя син Александър Павлов, който е също тук на тази маса, защото той, за разлика от майка си, тръгна по бизнес пътеките, не в модния бранш. И ви благодаря за този висок приз, благодаря ви, че сте с мен тази вечер. За мен е изключително предизвикателство. Ще отстоявам с чест и достоинство тази награда. Благодаря ви. А черешката на тортата беше холивудската звезда, племенник на Арета Франклин, вокалистът на Си-Блок, Роб Мъни, който бе и голямата изненада за всички гости. Благодарим на Нина Хамилтън и Брайт Ауърдс за страхотната вечер и емоции. Есил Дюран. Добре дошла. С нетърпение чаках тази среща, тази покана, този момент. Аз че Рошевата гарга ми е на гости. Ти представяш ли си какво вълнение? В шоурума. Да. И аз съм с шоурум вече, не толкова с бутик. Много хубав формат е това за работа, между другото. Артистичните натури харесваме този формат, смятам аз. Това абсолютно. Значи като ми каже някой магазин, направо или бутик. Отвътре ми се надига толкова нещо. изчерпана тази дума. И може би хората и ме гледат странно, когато направя забележка. Казвам, аз магазин нямам. Нали? То ни кашкавал продаваме, ни вътре кафе, дъвки и такива работи нямаме. За това съм го кръстила като фешън галери. Нали? То шоурум, галерия. Значи първо да разглежда, видиш стила. Тук няма от улицата да влизат хора, нали? В тези красоти, тази стил от кутюр дрехи, общо взето все пак си мисля, че ти работиш часове. Да е масово. Да. Той не е хубаво да е. В смисъл, аз ако трябва да си купа рокле, ще се обада, ще се заявя, ще дойда, ще ми ушиеш, нали така? Да, отскоро вече имаме и сайт, който още в самото начало сме. Има много работа по него, но съм хванала така няколко години и ми е много трудно. Ако е само една, ще я подкарам някак си, обаче. Ама пък и аз упорита искам и това, и това, и това. Някакви различни такива, как да кажа, артистични пориви излизат нещо. Искам наистина да ги изкарам от себе си, защото ако си артист, ти не си артист само в една посока. То е в най-различни. Аз само не се научих да пея. Имаме време, ето пиано, имаме всичко. Свирила съм 8 години на пиано, рисувала съм, мода съм правила, пиша главно. Аз съм ти казвала, че съм дъщеря на текстописец на Лозан Такев, така че песента Северина е негова, знаеш. Обожавам тази песен! Ще изпеме заедно после. Колко пъти съм казала на момчетите, с които работим. Искам на тази Коледа
всяка Коледа го казвам. Искам тази песен да е песента, която вместо да открием I'm dreaming of a white Christmas, искам Северина. Ето, имаш контакта от мене. Обожавам тази. Само никога не можахме да разберем семейството, което е Северина, защото никой не се казва така, но това е неговата тайна. Не, аз мисля, че съм срещала хора. Кой ти шие тези дрехи? Аз сега вече чисто колегиално те питам като моя колега, защото това със шиенето просто е една аз по пътя... тема дълбока. Да. Аз започнах, как започнах сега, да започна от самото начало. Като знам силата на костюма и в един момент осъзнах, че за да бъда достатъчно внушителна, ефектна, сигурна, уверена, аз трябва да се чувствам добре в този костюм, който ще избера за моето участие. Концерт ли ще бъде? Парти ли ще е? Какво ще бъде? Най-обикновени. Аз съм работила на кораби около 10-15 години, може би. Увеселителни кораби. Имам една каюта. Круизни лайнери. Да, имам 2 на 2. Познай аз между какво се помещавам, между всичките си рокли. Спиш върху роклите си. За мен беше много важно, защото това е едно и също повторение. Значи ти всяка вечер правиш едно и също. Една и съща песен е за начало, една и съща песен завършва първа серия, една и съща песен завършва цялата вечер. И това е едно и също, като артистична душа, по едно време ме съсипа. Та е рутина. И исках да си доставям някакви удоволствия. И понеже пътувахме и между Германия, Англия и имахме няколко спирания и пътувания до Лондон. И познай къде отидах първо Covent Garden и там обиколих и видях едни магазини. Магазини, виждаш ли? Видях едни бутици, които бяха за артисти. Ама то отвън. Ма то пера, ама то камъни, ама то костюм, ама то шапка, ама то цвете, чудо. Повярвай ми, така съм седяла и аз не знаех тази дума визуализирам тогава или манифестирам както е сега. Да, както е модерно. Манифестирам особено, аз си мечтаях пред тези магазини, купувах си разни неща и просто нямах търпение да се кача на сцената вече с тази дреха. Повечето от тях бяха втора ръка, секънд хенд или нещо такова и това още повече ме вдъхновяваше, защото има история вече. Има история, някой го облякал, после има нужда от нещо ново. Това е много хубава идея. Някаква енергия от някакъв артист, нали? То е нещо шармантно. И момчетата умират от забавление. Нали? Аз се появявам на сцената и към тази вечер съм еди как си. Имаше моменти, в които няма машина в каютата. Намерила съм някакъв шивашка машина и почвам да шия на ръка и си казвам, значи до бъдни вечер аз трябва да си направя този панталон. Обикалям, търся кройки, сама, чертая, сядам в каютата ли? В каютата се случва всичко. На пода? На пода и ако аз не също стане, имам такива моменти. Имам резервни платове, ножици. Да. Да не ти кам, че съм израснала с ножицата до главата си, нали, просто майка ми нямаше здрави останали платове, всичко беше изкормено от гардероба, всичко беше нарязано, накълцано и като не стане, пък го бутна някъде, така никой да не го види, нали, защото ми е жал и да го хвърля. И така с тази ножица аз до ден днешен си живея, ножицата ми е много важна, игли, конци и шиех всичко на ръка в самото начало, защото все нещо нямаше. Да. Имаше един период, в който пътувах вече сама по света и познай с какво си пътувах. С шевната машина. Сега има малки шевни машини, не знам ли си виждам, но те не стават за нищо. Така, че... Тези съм пробвала, не стават за нищо. Да, по-добре. И така. Така че костюма имаше огромно значение, как ще се плава аз на сцената и дали хората ще ме харесват и дали ще имам повече договори или не. Така че започна 2013 година, осъзнах, че в музиката, в поп-фолка по-точно, нещо не ме кефи много. Посоки и казвам, аз усещам, че има празнина в душата ми, не е това и къде трябва да се запълни човек. Трябва много добре да се познава душевността и въобще желанията и тялото и всичко. И си казах, аз трябва да запълня тази огромна яма, дупка с някакъв вид творчество. Това творчеството винаги ме спасява. Няма момент, в който да изпадна в депресия повече от един ден. Какво ти е житейското число, знаеш ли? Наталната карта. Мисля, че едно. Да, аз съм шестица и това е творческия вакуум, който всъщност ти непрекъснато искаш да запълваш, да правиш нещо, от едно се хвърляме в друго. Петицата ми е датата на раждане, а петица го дават също творчески тип,
Какво номер? Аз защото съм 4 шестици, това е лудост, нали знаеш? И човек избива в този творчески момент цялата тази лудост, нали? Така, започнах лека по лека, вече си бях начертала кои ще са моделите. Много неща се промениха от тогава, но през 2013 година, когато в един момент започнах направо да си уча на ново шиенето сама. Имах няколко месеца, които просто не излизах от къщи и с шевната машина исках да знам как се случват тези процеси. Не искам да кажат хората за мене, тя има бранд, а аз да не знам абсолютно нищо за шеф и кройка. Всичко си напасвах сама, чудих се защо не става така панталона, защо набира това. И сама минах през всички процеси. Естествено, аз не съм добър шивач. И това го разбрахме. Кои го разбрахте? Вкъщи. Да, аз имам идея, но просто там нещата не се получаваха и си казах, в крайна сметка, ти пък поне разбра нещо, нали? Да. Оттам, разбира се, много труден момент беше. Имаш ли търпението да изкусоряваш, да напасваш нещата, защото аз, например, на мен това ми се губи. Аз там нервна и хвърлям към, оправи го ти. И на моя мъж е много спокойно. Оправи го ти, аз мога генерално да го видя, но в детайла ме дразни това пипкавост всъщност. Аз искам да видя готовия, вече в готовия продукт. Аз искам да финализирам, аз не мога да спя. И когато отида в ателието, слава Богу, работя с една прекрасна жена, която много се разбира от работата, наистина много. Нямам търпение, аз не мога да спя. Аз очаквам нещо. Разбира се, всичко се прави заедно. Отиваме, пробваме, гледаме, виждаме, местим от тук наляво, надясно и целият този процес много ми харесва. Всъщност, започнах в началото да правя рокли, които исках да видя до финала и наредих около 10-15 и Борис каза, само че ти на сцената не излизаш с дълги рокли. Защо правиш дълги рокли? Защото така много ми харесва. Само че ние какво ще ги правим тези рокли? И оттам веднага ще ги скъсите. Дойде идеята за бранд. И така си казах, аз всъщност мога ли да го направя? Мога. Я да им дали ще стане. Голяма тръпка беше. Любо Стойков ми даде много, така, как да кажа, индикация веднага в самото начало, че има ниша за това. Има ниша за мен. По-скоро има нещо в мен, което е интересно и може да се котира, защото аз бързо попивам, как да кажа, виждам по езика на тялото, изражението на лицето, дали това е окей, а за мен той е голям авторитет. И ми беше важно как той ще реагира. Така започнаха разни интересни неща около модата. Какво в твоята колекция е така искрата, клечката кибрид, която всъщност те мотивира да направиш дори една рокля, ако щеш, не цяла колекция, макар че виждам, че те са тип цветово и по колекции, подредени по теми. По-скоро се осланям на това, защото хората си мислят, че винаги са ми правили комплимент за моето телосложение. Истината е, че съвършена жена не съществува. Аз знам, имам си моите слабости, имам си моите дефекти и преди много се срамувах да говоря, нали? Не, всеки има. Всеки има. Няма съвършени хора. Предизвикателство беше да направя рокля за себе си, така, че да изглеждам идеалната жена. И смятам, че това е нещото, което ме мотивира, държи, ме стимулира, защото вярвам, че всяка жена иска да изглежда перфектно и то в най-тържествения миг. Дали е рожден ден, парти, събитие, сцена, без значение, тържество. Никой не иска да си покаже всичките дефекти там. А най-важното за висшата мода или за модата, която е по-специална, да не казвам висша, че ще прозвучи много високопарно. Твоето си е висша мода, да ти кажа. От кутюр абсолютен. Да следва най-хубавите, как да кажа, линии на една жена и да направи жената съвършена. От дефекта ефект. Така да проектира роклята, така да я създаде, че тя наистина да изглежда съвършена. Това всъщност се прави от тези модни къщи.
Иначе купете си конфекция, защото тя няма да следва нищо от вашите линии, тя ще има нужда задължително. Ако аз не казвам, че не съм си купувала или не купувам и когато ми хареса нещо, втурвам се, но аз непременно... Имаш ли предпочитания към марки, които да са по-скъпи или по-бюджетни? В смисъл, не имаш ли предпочитания, а дали рубуваш на това да си облечена обязателно в някои от големите световни марки? Аз мога да комбинирам най-евтината дреха с най-скъпата и да се чувствам страхотно. Най-голямото постижение, което една жена може да направи. Страхотно, защото имало години, които не съм имала бюджет, в който аз просто да разчитам единствено и само на най-скъпите дрехи. Аз разбирам, че най-скъпите дрехи са с хубава материя. Не винаги. Разбира се. Не винаги. Мога да споря на тази тема. Но умението да се облечеш за 5 лева винаги много. Но да изгледаш като за 5000. Значи, това е голямата... казват сега, нали, айде да го кажем, ние old money, нали това? Да, old money, вече малко клиширахме, но то не случайно се появи. Едни гащички на Кайли Миног много ме впечатлиха преди години, не знам, ти сигурно си ги чула. Едни златни гащички, тук имам от същата материя. Гащички имаш пред клин или гащички? Гащички в една от нейните песни, панталонки, къси панталонки, които са много по тялото. И тя стана хит с тези панталонки. С тези гащички. Къси гащички. И тя много често говори за тях. Песента става хит, видеоклипа едно, че тя е толкова красива. Тя е много хубава. Наборката. Тя ми е наборка. И всички мъже и всички жени са запомнили кадрите с тези къси панталонки, тип гащички или боксерки. Сега няма да се сета, но може да сложим отдолу заглавието на песента. Това е от преди 25 години. Сигурно. Аз мисля, че се сещам дори за коя песен говориш, че беше голям хит. И всички я питат как където тя сети. ходеше на клипа с едни дълги крака красиви. Аз помня краката и не помня гащичките, обаче не ги интересува. А пък аз краката на Кайли. И тя един ден решава съвсем откровено да им заяви и каза, че тези гащички са купени за 5 паунда от магазин за втора употреба. И са й харесали толкова много. И са направили песента. Тя е направила и е такъв хит. И оставаш в историята с едни гащички от 5 паунда. Ето това е да си жена, да си артист и да можеш да изнесеш всяка дреха. Преди всичко собствената персоналността на една жена е важна. Дрехата само допълва. Дрехата само помага да излезе нейната персоналност. Коко Шанел. Просто обожавам историята на тази жена. Обожавам всичко, което е направила. Аз съм пристрастена към нейната история. Аз мисля, че ти искаш да кажеш едно изречение, че не дрехата прави жената, жената дрехата. Не роклята прави жената, жената. Когато влезе в помещението една жена, трябва да запомнят жената, а не дрехата. Точно така. А Ив Сен Лоран казваше, не роклята прави жената, а жената прави роклята. Така е. Нали? Тоест, точно така, като ти си работил толкова години в този бранш и си видял една и съща рокля, как стои на две различни жени. Една може да я носи, друга не. Това е много важно. В моята да може да носиш дрехи. Говорихме за скъпите дрехи. Да. Скъпата дреха си трябва една истинска жена. Трябва да знаеш просто как да носиш тази дреха, а не колко е скъпа. Точно така. Един хубав завършек на нашия разговор, на твоето гостуване, на моето гостуване в твоето шоурум. Аз се разпростирам страшно много. Трябваше да говорим още от самото начало, да си кажем, че ще е много кратко. Ами не, ние не искаме да е много кратко, искаме да е съдържателно. Да, благодаря ти. Дано да е било. Биограф. Истинските истории на легендите. Списание, вълнуващо като роман. Търсете го всеки месец.
изключително много харесвам седалките на тези автомобили. Това е най-удобната седалка, която съм имала от много коли. Все пак 40 години почти съм шофьор. И трябва да ти кажа, че обикновено аз като карам много обичам да спирам, пия кафета, нали, на бензиностанции, но сега като се кача, изпитам такъв комфорт в колата, че си карам София, Бургас 3 часа. Радвам се да го чуя. Не мога да не се присъединя към това мнение, тъй като съм имал възможността доста пъти да карам не само DS7, а и както твоята кола DS4 на по-дълъг път. Наистина автомобилите предоставят едно комфортно, спокойно усещане зад волана, което в един момент човек осъзнава, че това е важното при шофиране. А когато това нещо бъде подчертано с такива изискани материали, с този комфорт, просто става едно съчетание и човек изпитва истинско удоволствие. И дискова херния. И трябва да ти кажа, че това за мен е изключително важно, защото дълги часове, като седа седнала, след това много трудно вече започвам да се раздвижвам. А сега това нещо с тази седалка, и тук и масаж има, също така. Има опция и за масаж, за подгрев, както може да се конфигурира автомобила, което е също един бонус, облегчава болки в кръста, в гърба. Дори и в града, за 10 минути, когато човек шофира, да си пусне масажа е Да, града, нали, горе-долу слизаш и се качаш, но за дълъг път, пък аз много често пътувам, особено с предаването ми се налага и по другите градове да хода, да снимам колеги, нали, други наши гости и изключителен комфорт изпитвам от седалката. За мен е изключително важно да са ми удобни ръцете. Аз обичам на 2 без 10 да карам, както едно време ни учих. Както е правилно да се шофира. Да, защото в крайна сметка така, нали, една секунда невнимание, виж какво може да Ами нека тогава, както хубаво споменаваш 2 без 10, сега може да вметнем за аудиторията. Аз вече на теб ти казах, но сега ще кажем, ще те поканим декември месец на представянето на DS номер 8. Там волана е изключително интересен. Той е във формата на Хикс и той всъщност точно предразполага това правилно шофиране на 2 без 10 да са ръцете и подтиква, не само подтиква, а и те кара да караш по този начин и всъщност ръцете да бъдат в правилното положение. Значи правилното положение на ръцете изморяват по-малко раменете. Само това искам да кажа и това изкривяване, тези сколиозни състояния на гърба всъщност, когато особено човек кара по-дълго време, могат да бъдат предотвратени точно с правилната позиция на ръцете на волана, за да няма болки. Що пък трябва да имаме, след като една кола като DS ни предлага възможност да бъдем и здрави, да ни е комфортно и да се чувстваме изключително в така дългото ни шофиране. С теб преди малко дискутирахме българските пътища. Това е една дълга дискусия, която постоянно се обсъжда, но какъв акцент можем да кажем, който е изключително важен? Ето тук на стъклото е интегриран един модул, така наречената опция DS Active Scan Suspension, която в реално време сканира пътя и подава информация към компютъра на автомобила индивидуално към всяко едно колело, така че да втвърдява или умекотява спрямо пътната настилка. Ако има дупка, автомобила втвърдява или умекотява. Това е много ценно за нашите пътища. За нашите пътища ли прави на тази кола, кажи? Абсолютно да. Французите явно са знаели докъде ще достигне този автомобил, но наистина усеща се разликата, когато се шофира и създава такова усещане за комфорт и спокойствие, което всички търсим при шофиране. В момента се намираме в автомобил, който е с плъгин хибридно задвижване, което какво означава? Имаме автономен пробег на ток, около 55 км при идеални условия на шофиране. И защо всъщност за нискоемисионните зони това е важно? Автомобилът разполага с опция, където съхранява част от заряда в случай, че ние искаме да навлезем в централна част на града, точно както е Париж. Ето тук, навлизайки в центъра на града, навигацията вижда това нещо, автомобилът автоматично превключва на ток, съответно ние шофираме спокойно, избягваме глоби, екологични сме и всичко е в норми. Няколко пъти съм си правила за себе си равносметка колко време от живота си аз прекарвам зад волана. Значи 60-70% от живота си съм в колата. За мен колата е изключително важна, да е удобна, не само за да мина 20 км разстояние, а защото аз имам каишка за куче, за кучета трябва да е удобно също така, защото аз тръгвам на дълъг път, те тръгват с мене, защото дори ми се е случило да се храня вътре, извинявай, но и това ми се е случило набързо, когато нямам време, аз трябва да ям, да шофирам и бързо да стигна до някое място, защото в тази динамика на нашето ежедневие това са ни нормални ситуации, нали? Не е изненада за никой. Така че тези коли са
влюбена съм. Няма наистина. как. Автомобилът е направен да ни служи, а аз вярвам, че е направен да съответства с нашата личност. И много хубаво, че се намираме с теб точно в този автомобил в изпълнение Жюл Верн, тъй като тук съчетаваме изкуство, дизайн, литература, все неща, които ти си пряко обвързана. Пък моите дръжки тук, които също са долни, тук висят за качалки с дрехи отзад за преобличане. Слагам си кафе, си пия. За чантата отзад имам място. Всичко ми е перфектно. Просто караш и пееш, както каза майка ми. Камерата на Fashion Virus е отново в град Кюстендил, в хотел Сажитариус. Заедно сме с госпожа Виолет Вьорлер, но днес по съвсем различна тема. Тя се занимава с лечение и самолечение. Тук има семинар с нейни семинаристи от Швейцария, но хванахме един много интересен workshop и затова леко измествам сега темата и отивам в друга много интересна за всички нас посока. Темата е извънземните. Разбирам, че ти отдавна контактуваш с други измерения, с други съзнания, както ти ме поправи. Дали са планети или не, ще разберем от тебе лично, за да не направя някоя грешка. Обаче много искам да ми кажеш къде тръгна всичко това нещо. Този контакт с тези съзнания. Добре, в такъв случай. Първо благодаря за поканата. Да. Здравейте на всички приятели и бъдещи приятели. Аз съм от този тип жени, които си казва възрастта, на 64 съм и ще обясня защо си казвам възрастта, защото това са 60 години вече, от когато контактите съм в контакт. Какво означава това? По отношение на моята личност, просто се случиха някакви такива неща, които на времето го приех много, много тежко като дете, на 4 години, но в последствие станах много благодарна за всичко това, което се е случило, защото с две думи, когато бях 4 годишна, майка ми се самоуби и няколко седмици след това, след погребението й, моя баба Леля, защото повтаряха непрекъснато, не трябва да забравяме, че това става 1966 година. Всички повтаряха Бог да я прости, Бог да я прости. Аз отидох при тази баба Леля и я попитах кой е Бог. И тя ми отговори, това е този, който всичко може. И в моята логика на дете на 4 години, всяка вечер баща ми, като ме слагаше в леглото, започнах да си говоря с този Бог, след като може всичко, върни ми мама. Но в един момент я видях да седи на леглото ми, протегнах ръката ми влезе през нея, чувах и гласа в главата ми. Каза ми, че са й разрешили да се върне, защото има още несвършени неща на земята. И всъщност това ми беше, духа на майка ми беше всъщност първата ми връзка с другите измерения и съзнания. Първата ми връзка ми бяха двама учители, така наречените орианци от съзвездието Орион, които за мене бяха... Аз им дадох имена, те казаха, че нямат имена, но аз казах, че след като са на земята, трябва да имат имена, с самочувствието на 4 годишно дете. И тогава дай ни имена и ги кръстих Хиун Хо. Не ме питайте защо съм ги кръстила, така не зная. Така започнахме да си говорим. Те за първи път започнаха да ми показват връзките, да ме учат, да общувам, да разбирам вселенските закони, които се основават на 3-4 основни вселенски закона. Първото е, че свободната воля и след това да обичаш всички и всичко, да прощаваш на всички и за всичко и никого да не осъждаш за нищо. Хубаво да си го повтаряме почти ежедневно. Така че това бяха моите първи учители. Естествено, с течение на времето контактите се разшириха. Днес мога трябва да кажа, че аз съм пасивният контактьор, защото ние сме все пак в трето измерение, края на третото измерение.
съзнанията, с които общувам, са 4-то, 5-то, 6-то, 7-то и така нататък. Какво значи пасивен контактьор? Пасивен значи, че аз мога да задам въпрос, но дали ще получа отговор или не, решават те. Да се върнем на... Да. 3i Атлас. Така ли беше? Да, ти ни завари точно как... воркшоп вървеше в част от семинара. Да, комуницирахме. Сега вече от няколко месеца се знае, че ние го следим, дори не от няколко месеца, от няколко месеца интензивно, но то от няколко години е забелязано. В началото всички казваха, че е комета. Аз се интересувам от астрономия и астрофизика. Това е една част от работата ми като терапевт. Не може по друг начин. Трябва всичко да знае. Един биотерапевт трябва всичко да знае, от всичко да има понятие. Установи се вече, че не е комета, нали, защото я няма тази опашката, която би следвало да има, няма го това хаотично движение, което прави по принцип кометите или захваната от траекторията на някаква звезда или на по-голяма планета. Оказва се, сега вече, нали, има и малко така информация и от НАСА, и от нашия приятел Илон Мъск, който се интересува с теговите дълбоко космически сонди от всичко какво се случва. Но това беше всъщност допълнителната информация. За какво стана въпрос? Стана въпрос за това, че моите контакти по принцип с различни съзнания, различна терапия от разстояние, различни връзки, които са свързани, връзки и работа, която е свързана с нетипичното физическо взаимодействие, стават през нощта. Така наречената телепатия, с две думи казвам. Да. Какво се получава? Получава се така, че след като си свърши всичките терапевтични работи някъде до към 11-12 тази нощ и след това към сега ще поспа 2-3 часа и в един момент, това вече от няколко дена, това всъщност беше пета нощ, започвам, нали, да чувам един вид като един морс, но знам, че не е много добре, че не е морс. Да. Нали, една вибрация, която в главата си я чувам. За мен, аз се познавам този тип вибрации. Този тип вибрация означава информация. Случи се, че аз продължавах, това вече беше пета нощ, продължавам да го чувам този момент и казах, окей, в такъв случай разбрах, че е нещо ново. Естествено, че като човек, който се интересува и който от месеци и години следят нещата, естествено, че първото, за което ще си помисля, нали, вече аз съм и на тая тема настроена, че може би това е точно този обект. Нали, връзката изключи, нали, тази, която тик-такането, нали, този морс изключи и в този момент изпратих информацията на моя дух, с който много добре контактирам, нали, моето триединство тяло, душа, дух. И казвам, ако има възможност, искам да попитам. Така и така, имам този морс, искам да разбера какво става. Не ми е познато съзнанието, в което влизам във връзка. Той като, как да го кажа, те не са форми, те са светлини, те са звуци. Или ги познаваш, или не ги познаваш. Или системата ти ги познава, духът ти ги познава, или не ги познаваш. И в този момент, нали, в който го разказвам това телепатично, изпращам си моите мисли и ми отговарят, да, имате. Казвам, ще имаме ли посещение, нали, което чакаме вече от не знам си колко хикс години, ние хората. И отговорът не е сигурно. Нали, окей, аз мога за себе си веднага да си извади изводите, защо не е сигурно, защото ние хората реагираме много често в паника и страх. Не сме готови. Не сме готови за това. Имаше различни теории за това, че, нали, защо си е намалил на движението, защо е спрял и се обърнал, за да го видим ние хората. Но на практика аз не вярвам много в тези теории. Тази информация, която получих от тях, която естествено е още много неточна и много зелена, неозряла, както се казва, защото беше първата, е, че са
както ние го казваме, като научна експедиция, ако може така да се изразим. На разузнаване. Така, питах ги откъде са, откъде са. Отговорът беше много интересен от другата страна на Вселената. И естествено, че ние хората са на логичното мислене. Ако тук ми е нашия Млечен път, значи от другата страна на Вселената. Не е ли огледален образ? Не точно. Не точно, защото огледален образ е само докато гледаме в третото измерение. Ако качим измерението, тогава вече не е огледален образ. И това означаваше за мен, че първата реакция от това, което знае и което съм научила, че са от много далеч. Че са, на практика беше ми обяснено, както аз го разбрах, беше ми обяснено, че са жив град. В смисъл, всичко се случва там, всички живеят и са много отдавна в това движение. През Вселената. Да, през Вселената. Едва ли не град, той не е комета, не е... Според първите измервания, които бяха направени, пак беше някакъв телескоп на НАСА, мисля, че го бяха оприличили с големината на Манхатън. Първото, Да, Манхатън, да. Извинявам, аз просто с френското аз не разбрах дали за истина Манхатън говорим или? за Мана. И другото, което е изчислено от сондите, че може би е около тежест от 32-33 милиарда тона. Значи това не може в никакъв случай да е някакво природно явление. Какво значи това като тежест? Не може да си го представим, защото се доближава почти, как да го кажа, може би, не знам и Земята как мога да я измеря, но е огромно. Не мога да цитирам числа, защото няма да кажа истината, за мен е много важно винаги да е истината. Ти каза, че те ни наблюдават, те идват с някаква мисия към нас, послание по-скоро към нас. Добронамерени ли са? Каква е целта? Не, мисията не е към нас. Това е изследователски екип, изследователска система. Не е нищо определено към нас. Събират информация. И има много такива, как да го кажа, летящи обекти или как да го нареча, не зная на български, но по принцип са изследователи, нищо повече. Сега, това, което си говорихме преди малко, да, те са хуманоиди, но в края на четвъртото измерение. Това ми е първата информация, аз съм сигурна, така винаги се е случвало до сега, че като има първа, има и втора, и трета, и пета, но в момента това е най-основното. Какво е мнението за твоят workshop за извънземни, като беше? Тя доста отдавна вече е в контакт с извънземни, както и аз, защото заедно работим по темата и ги чака с удоволствие и настроение. Тя беше първото, която каза, че ги приема приятелски, че са добре дошли, и естествено, че е любопитна, да разбере за какво точно става въпрос. Най-добрият начин да сложите точка на тъгата е да изберете червения цвят. Това е слоганът на червената къща в центъра на Кюстендил. Сгушена сред китен двор, червеното бижу е реставрирано от Виолет Вьорлер за гости, обичащи тишината и истинския комфорт. Учтив екип от професионалисти се грижат за удобството на своите посетители, които могат да релаксират в минералното джакузи на открито и самостоятелната сауна, разположени в двора на къщата. На разположение са 4 двойни стаи и отделно студио с 4 легла, което дава възможност за семейна почивка. Предвидена е и обща зала за вечерните сбирки с много смях и емоции. Създадени са условия за хора с специални нужди. Има паркоместа, трансфер до аерогара София, която е само на част от града. Домашните любимци, накъде без тях? И всичко това тук в Кюстендил. В мой любим салон сме в Скендор, където заедно с Слави Стойкова, сега тя ще ми покаже, вече нямам търпение да опитам тази процедура, диагностика на кожата на лицето. Така ли? Да, точно така, да, абсолютно. Благодаря ти, Албена, че ще се подложиш на тази процедура. На мен все порядко ми се случва да правя диагностики, но много се радвам, че имам възможност да правя диагностика на кожата на теб, защото всъщност диагностиката на кожата е едно от основните неща, които трябва да направим в който и да е момент, в който усещаме промяна на кожата. При нас жените, за съжаление, тези промени много бързо настъпват и най-различни.
Така че няма ограничение колко често може да се прави диагностиката. Естествено, призовавам и не всеки ден да сте при нас, защото просто наистина ще ни бъде много трудно за тази диагностика, че показва колко процента петънца има, колаген. На нас професионалистите показва много, а всъщност това, което дава на хората, които се подлагат на диагностика, тя е абсолютно безболезнена, много приятна процедура, просто си говорим за продуктите, виждаме какво е състоянието на кожата. С две думи, всъщност това е процедура, с която виждаме типа кожа, установяваме хидратацията на кожата, хиперпигментация, т.е. ако има процеси на стареене. Между другото, знаеш ли колко много интересни неща се виждат? Понякога идват клиенти и казват, аз винаги питам клиентите, бихте ли казали, че вашата кожа е чувствителна? И понякога те казват да. И тук изведнъж виждаме една високо бактериална среда. Ни става много всъщност ясно защо това се случва. Защо е чувствително и става зачервяване прави. Да, абсолютно. В интерес на истината, това, което е важно да кажа за диагностиката на кожата, е, че освен, че тя се прави от професионалист, т.е. човек, който разчита след това резултатите, препоръчва правилна грижа, това не е обвързано с покупка, защото ние имаме за цел единствено да насочим съответно клиента по какъв начин, какво има нужда кожата, дали хидратация, дали повече подхранване, дали в момента има нужда от някакви конкретни компоненти или някаква специфична грижа. Целта на диагностиката е тази, а всъщност това, което получаваме като резултати, казва на клиента по какъв правилен начин да се грижи за себе си и на какви продукти да наблегне, т.е. как да подобри своята рутина. Винаги, тук при нас терапевтите казваме, целим с 20% промяна да постигне 80% подобрение на това, което клиента иска като резултат. Но то не е малко 80%, да. В този случай. Между другото, имаме много интересни ситуации с диагностиката на кожата, защото много често наши клиенти идват и казват, нови клиенти, искам да купя този продукт и ние винаги ги приканваме да направят професионална диагностика на кожата. Защо? Защото всъщност тя ни насочва кои конкретно продукти са подходящи, т.е. какво конкретно липсва в рутината за кожата и по този начин, ето всъщност вече имаме едни резултати, ние избягваме този момент на купувам продукт, не е окей за мен, купувам следващ продукт, не е окей за мен и така поредица от продукти, които просто ни стоят на тоалетката и както казвам, аз мажем си краката, после с тях. Всички имаме такива експерименти. Аз също, между другото, преди да започна да се занимавам с козметика преди 15 години, мажах продукти, които не ми правиха проблем. Това е най-честото желание на клиентите, когато дойдат тук. Те казват, искам продукт, който да не ми прави проблем. А най-хубавото е, че всъщност ние намираме не само продукт, който да не прави проблем, а продукт, който да е най-добър за проблема, който искаме да решим. И ние след това даваме препоръки. Ето в твой случай ще дадем препоръки за повече хидратация, за повече подхранване ще имаме и ще ги разпишем. Кожата ми е дехидратирана, аз мога да го кажа това със силност и на ръцете, и на тялото. А порите mild, какво значи средна? Знаеш ли, винаги при зряла кожа, когато имаме клиент с зряла кожа и тук излезе компонент пори, ние говорим за колаген. Защото при зрялата кожа вече не говорим за разширени пори, защото имаме твърде голямо себомоделяне, а говорим за деградация на колаген, еластин и леко отпускане на порите. Това е съвсем нормално, защото и всъщност тук препоръчваме грижа. Ето това е ролята на професионалиста, който стои зад диагностиката. Не да препоръчваме продукти, с които да свием порите, да препоръчваме продуктите, с които или процедури, с които да подобрим колагена, за да можем да свием порите, защото при зряла кожа вече имаме добре нужда. Разбирам, виж, това е важно да се знае. Да, абсолютно. Ами ние сме готови с твоята диагностика, така че... Как сме с петънцата? Петънцата имаме... Клир, чисто пише, да, клир петънца. Бактериалната ни среда е много добра. Нямаме замърсяване. Сега след толкова грижи скиндор, всяка неделя. Ще бъдат и по-добри резултатите. Всъщност можем да ги погледнем, може би след няколко седмици отново. Много ти благодаря. За мен беше много важно. С нетърпение наистина очаквах тази диагностика. Така че препоръчвам ви, скъпи зрители, да си я направите, за да не си купувате просто кремове така на вятъра.